как 100 милиона? То 1 милион оборот, 100 милиона, къде са, нали, как ще стане това нещо? Почнахме 8 човека, вече сме 115 човека. България е прекрасно място за живеене, прекрасно място за правене на бизнес. Аз съм Димитър, от Варна съм, 47 години. Без семейството съм убеден, че успехът ми нямаше да бъде такъв. Като студент бях най-богат. Единака не може да бъде успешен. Аз съм любопитен. На мен ми е интересно всяко едно нещо как става. На мен ми е интересна играта. Количествените натрупвания водят до качествени изменения. Нали? Трябваха ми 20 години да стигна до тук. Надявам се, нали, този опит да го предам пак на моите деца, така че да не им се налага 20 години да чакат. Малко ми липсва купона, ама се надявам да стане скоро пак. Стартирах бизнеса през 1996 година на 4-ти етаж в центъра на Варна. Гаражна фирма си бяхме, което си е така. Истината е, че почнах бизнеса с 2 чина и 2 стола купени на старо. Имах и една отверка, с която навехме болчета. Тогава се асемблираха компютрите много. Всъщност това беше основният бизнес, асемблиране на компютри. И така седмица след седмица, година след година трупахме опит. Естествено, никой нямаше кой да ни каже как да правим бизнеса, затова с много проби грешки си учихме как да обслужваме клиентите, как да удовлетворяваме тяхните желания, но това, което беше най-важно за нас е винаги клиента да бъде доволен. Имах предимството, че работех под шапката на една софийска фирма, която ни осигуряваше сток, защото капитал нямахме. Факт е, че 96-та година, може би, беше една от предизвикателните години, защото 97 година, ако си спомняте, това беше голямата Виденова зима и долара стана 3000 лева. На практика един компютър струваше 1000, той винаги е струвал над 1000 долара, хубавия компютър, но в един момент заплати бяха по 10 долара. Което означава, че за да един учител взимаше, майка ми и баща ми взимаха по 10-15 долара заплата. Имаше няколко месеца такъв период от време, включително и ние имам така спомени, тъй като всичко се търгуваше във валута тогава и компютрите включително се пазаряха в долари. Имахме моменти, в който отиваме 4 човека и с 1 долар отиваме в ресторант и ядем 4 човека на корем. Значи, 99-та година се ожених, като тогава си живеех щастливо в офиса. Човек трябва да опитва непрекъснато, но когато дойде, както се казва, сляпата неделя, не трябва да изпуска шанса си. И така един прекрасен ден един приятел ме изкара от офиса и ме заведе на една абсолвентска вечер, където всъщност срещнах с съпругата ми и то беше любов от пръв поглед при нас. Пожелавам на всеки да му се случи. Като още първия ден на нашето запознанство посрещахме изгрева на слънцето, при положение, че аз нормално заспивам в 10 часа. Може би на първата седмица вече се виждахме всеки ден. На първия месец, вече не си спомням, по-скоро на втория заживяхме заедно. На третия месец се сгодихме, след 9 месеца се оженихме. Нещата стават бързо или стават дълго, но със сигурност това бяха едни от най-щастливите ми моменти, както и следващите 20 години, тъй като вече имам 22 годишен брак, мога да кажа, че едно от най-щастливите моменти е когато се връщам вкъщи и ме посреща семейството ми, защото без семейството съм убеден, че успехът ми нямаше да бъде такъв. Аз изповядвам принципа мъжа или прав или щастлив и съм 22 години щастлив. От всякъде сме облъчвани, особено в социални мрежи и така нататък. Всеки гледа кой къде го ходил, какъв телефон имал, каква кола карал, обаче никой не казва какво стои за това. Какъв труд е необходимо да се стигне до там, какво е необходимо да направиш, какви жертви да направиш. Значи аз за първи път излязах извън България на 26 години. Така че това са неща, които със сигурност са важни, но по-важно е човек да намери щастието и условията за развитие тук на място. Защото много от хората търсят в чужбина, търсят своя успех. Да, вече съм ходил много по различни държави и мога да кажа със сигурност, че България е прекрасно място за живеене. Прекрасно място за правене на бизнес и действително и като природа, и като хора, и като душевност ние сме супер. Въпросът е, че не можем да работим в екип. Ние сме единаци. Обаче
единака не може да бъде успешен. Той може да стигне до някъде, но за да постигнеш резултати, трябва да стъпиш върху успехите на твоя екип. Трябва да има екипна работа, трябва да се развиват тези неща. Отворих първия магазин през 2008 година на улица Шар и всъщност тогава започна нашето бурно развитие, така да го нарека, защото от 2008 година до сега имаме ръст от над 4000%. 40 пъти сме увеличили нашия оборот от тогава. Почнахме 8 човека, вече сме 115 човека. Естествено, че има много други предпоставки и една от тях това е и любовта ми към танците. През 2008 година с отварянето на новия магазин започна и икономическата криза. Това обаче на нас не ни повлия, защото ние танцувахме. Танцувахме латино салса танци с моята съпруга и благодарение на тях не ми оставаше време да мисля колко е зле икономическата ситуация, как хората нямат пари, как бизнесът фалира. Всъщност правих това, което разбирам най-добре, да обслужваме качеството на клиентите. Минахме през различни етапи. Първо имахме един магазин, след което си поставих една голяма цел да станем най-голямата верига от магазини в България. Тъй като самостоятелни магазини нямахме ресурси, затова направих франчайз мрежа и лека по лека я развих, като 2015 година имахме 52 магазина в България. За да има успех една такава верига, трябва да има едни стандарти на обслужване и затова всъщност 2017 година закрихме веригата. Приключихме партньорството с 50-те фирми, останаха само 2 франчайз фирми, които работят изцяло под нашата марка. В момента имаме 2 магазина наши собствени във Варна и в София, 2 магазина на франчайз в Търново и в Перник и ни предстои отваряне на магазин в Пловдив. Богат съм със сигурност, богат на усещания, богат на семейство, богат на приятели, богат на работа, която ми е интересна. Парите са нещо, парите са средство. Парите са средство за постигане на целите. Със сигурност съм имал моменти, когато не са стигали. Да, в момента мога да кажа, че съм доволен от това, което съм постигнал. До такава степен, че да мога и да връщам вече на общността, с което вече се радвам, че мога да помогна на хора, които имат нужда. Така че мога да кажа, че съм богат. Безспорно. Като бях на 23 години, взимах $100 заплата. $100 заплата, това бяха, говоря за 96-та година, толкова богат не съм бил никога. Все още не съм толкова богат, колкото се чувствах тогава. Затова казвам, че всичко е относително. Въпросът е какви са твоите желания, мечти и възможности. Факт е, че тогава има и така наречено относително богатство. Хората, когато стигнат определено ниво, оттам нататък почват да се сравняват, ама кой бил взел по-хубава кола, първо се сравняват колите, после се сравняват яхтите, после именията и така нататък. Аз съм далеч от това като така да се каже, житейска суета. Затова казвам, че като студент бях най-богат. Защото просто когато тръгваш от нула и малко да качиш, вече се чувстваш много добре. На 16 години се наложи да вземем оранжерия, да може да се изхранваме, защото 3 деца, майка ми безработна, 90-те години бяха гладни години. И тогава взехме оранжерия, пък това ми помогна да знам какво не искам да правя. Да, селскостопанският труд не е за мен. 3 години съм гледал оранжерия, десетки тонове домати, жена ми сега на вилата, ама хайде да си посадим домати. След 5 години успя да ме накара 8 корена да засадя, но реално погледнато не ги... накрая не ги гледам аз само ги посадих. Така че човек трябва да опитва и не трябва да се отказва и другото за мен няма срамна работа. Няма нещо, което да ме притеснява. Кашони съм носил и пак нося кашони като трябва, и подреждам, и чистя като трябва. Няма нещо, което да ме притеснява, че не мога да направя. Има моменти, като ми е по-лесно и по-ефтино да се наема някой друг да я свърши работа вместо мене. Вече има и този момент. Си казвам, чакай сега това, аз не мога да го свърша толкова добре, на мен ще ми отнеме една седмица. Аз за една седмица ще седна, ще измисля нещо и ще изкарам повече пари, отколкото да бъда професионалист. Това е идеята. И всеки трябва да се разбира от работа. Защото българина той обича и колата си да оправя, и къщата си да оправя, и всичко да си оправя. Но икономията, това е което икономията е майка на мизерията. За да може един бизнес да бъде успешен, е много важно да се рекламира.
И това е всъщност едно от причините той да стане успешен. Естествено, тъй като на мен винаги ми беше любопитно как да разширявам бизнеса и четях много литература и все още читам много литература и експериментирах. Експериментирали сме всякакви неща. Започнахме от по почтите брошурки. Като първоначално ги рязахме от 1:4 формат, защото нямаше пари то нямаше и цветни принтери тогава, да не говорим за печатници и така нататък. После минахме през вестник по звънете, рекламни карета, лепили сме стикери по почтите, по вратите, магнитчета сме произвеждали, които да се лепят. Общо взето всякакви малки и големи неща, които просто да налагаме нашия бранд. Тъй като е важно да ни се чува името, колкото се може повече. Действително в началото беше по-трудно и благодарение на всъщност на технологиите и интернет всъщност успяхме да се развием до това ниво. За мен не е въпросът колко пари сме спечелили, въпросът е играта. На мен ми е интересна играта. Това, че можем да направим нещо по различен начин и то да постигне резултат. Няма крайна цел. Преди 10 години, повече от 10 години, като правихме 1 милион оборот, си казахме, искаме да сме най-голямата фирма и да правим 100 милиона. Как 100 милиона? 1 милион оборот, 100 милиона, къде са, нали, как ще стане това нещо? Не сме направили още 100 милиона, но миналата година направихме 40. Ако ние не си бяхме поставили тази висока цел, нямаш да стигнем до там. И всъщност това е важно. Имаш ли цел, трябва да я гониш. Лека по лека, стъпка по стъпка. Факт е, че на нас никой не е помагал, нали, защото някой казва, те са им дали пари. Аз ви казах, почнал съм с 0. Вярвам, че се променям към добро. Сега аз доста работя върху личностното си развитие. Преди 2015 година изкарах едни семинари Insight, които ми помогнаха много да осъзная своето поведение, начина си на живот до тогава. Това е, така мога да кажа, следващия етап от развитието ми, защото до тогава аз исках всичко да контролирам. Но 2015 бяхме 30 човека фирма, тогава все още можеш да контролираш всичко. В момента, когато сме 110-15 човека, вече не можеш да контролираш всичко. И действително, пускането на контрола ми помогна всъщност да се фокусирам върху нещата, с които съм добър. Защото не може един човек да е добър с всичко. Много трудно е човек 20 години да не загуби интерес. Вече 24 години ръководя този бизнес и действително винаги ми е било интересно. И така правя и на моите колеги. Ние, имайки ръст всяка година, ние имаме нови предизвикателства. Всяка година има нещо различно, което правим. Да, някой път колелото се върти, както се казва, налага се да се върнем към нещо по-назад, но на нас ни е интересно и се забавляваме. Това е всъщност така основното за мен. Вече ако загубя интерес, тогава ще му мисля, но за момента ми е интересно. Човек, когато мисли негативно, това го ограничава, това го сковава. Когато човек има оптимизъм, когато вярва, че нещата ще се подобрят, винаги става. Поне в моя житейски път, да, имало е трудни моменти, не знаем дали ще бъде успешен даден проект и така нататък, но винаги става. Следващия път беше, когато отворихме големия ни магазин, този всъщност, който е във Варна. Тогава инвестицията беше също голяма. За 4 години събрахме ни пари, върнахме старите дългове и пак всичко събрано го инвестирахме обратно. И пак задлъжняхме. Но вече имахме опит. И тогава вече бях по-спокоен. По-спокоен и нивото ни беше вече различно. И интелектуалното, и всякакво. Така че по този начин. После обекта ни в София. Обекта ни в София беше пък първият обект, който взехме кредит. Кредит 1 милион. Как 1 милион ще взема кредит? При живота си не съм виждал толкова пари на нищо, че правим обороти и така нататък. И в следващия момент взехме обект, който е 2 пъти по-голям от този, който имахме нужда. Той на втората година ни оттесня. И всъщност това е, че човек трябва да бъде, когато е убеден, че продукта, който предлага, че опита, който има, ще бъде полезен на потребителите, трябва да действа. Това вече трябвахме 20 години да стигна до тук. Надявам се, този опит да го предам пак на моите деца, така че да не им се налагат 20 години да чакат. Това, което бих казал на 20 годишния Димитър, е да не се притеснява от неуспехите. Защото
може би така съм бил възпитан, че човек се страхува от неуспехите си. Аз като малък имах така щастието нещата да ми се отдават лесно учех. Отличник в училище, нали, зубрач се с две думи, после отличник в гимназията, отличник и в университета, свърших на първо място в нашия випуск, нали, да се похваля. Но това мога да кажа, че не е основание за успех. Има много приятели и познати, които не бяха толкова успешни в училище, но се справиха чудесно в живота. Но може би това, че съм имал успех, пък ми даваше един страх в мене от неуспех. И затова първите години ми трябваха доста време да стигна до тук, всъщност. Защото сега виждам, нали, бизнеси, с които сме почнали по едно и също време и които успяха да се развият значително по-бързо от моя бизнес, но пък нали, бавно, но упорито. И така че бих казал да не се притеснява от неуспехите и да гледа напред с гордо вдигната глава. Винаги съм се възползвал от менторството на хора, които имат опит. И сега продължавам. И не само от по-възрастни, а от по-опитни. Бях преди 2 седмици, 3 седмици на едно Endeavor, там е Dare to Scale, бяха напоканили да участваме с едни стартъпи. Едни стартъпи, нищо сме на 20 години. Но просто видях младежи на 24 години, уникални. Просто възхищавам се на такива хора, които на 24 години той е постигнал резултати, които аз още не съм постигнал. но това пък ме вдъхновява, че в крайна сметка това помага наистина за резултатите изобщо за развитието на бизнеса в България и на общността като цяло, защото това са вдъхновяващи примери, които могат да бъдат следвани и показват, че нещата могат да се случват в България. Нещата зависят от нас. Това е нещо, което е най-важно да осъзнаем, че те зависят изцяло от нас. Ако ние не си поставим цели, не ги следваме, няма как да стане. Количествените натрупвания водят до качествени изменения. Нали? Не може да се каже, че нещо при мен е станало хоп, штрак и нещата се променят. Истината е, че нещата са се натрупвали през годините, за да доведат до качествена промяна. Но едно от най-важните неща, това е всъщност любовта ми към книгите. Значи аз чета и продължавам да чета много. Общо взето от 6 годишен, като научих да чета, като ме изтърваха, както се казва, и книгите ги ядях като закуска. Обожавам да чета и много чета. В библиотеката бях изчел всичката научно-популярна литература. Отделно това прочетните книги, нали, всички през които съм минала. Истината е, че книгите са това, което на мен ми помогна да се развия. Защото училището, независимо, че училището преди 30-40 години беше различно от сегашното, то пак не даваше достатъчно. И то никога няма да дава достатъчно. Докато книгите са това, което на мен ми помага да намеря това, което всъщност ме интересува. И всъщност сега като разсъждавам, това е любопитството. Аз съм любопитен. На мен ми е интересно всяко едно нещо как става. Другото, което е, че аз приемам чуждата гледна точка. Не съм прав на всяка цена. Това е нещо, което също мисля, че ми помага, въпреки че може би има моменти, когато ми пречи. За мен е важно да се стигне до взаимно приемливо решение за двете страни. Ако трябва да се опиша с 3 думи, това е упорит, постоянен и сигурен. Надежда. Станаха 4 думи. Това е нещо, което ме прави... Смятам за себе си, действително. Сега естествено, че може би в очите на някой съм скучен, но така е моята природа, който не ме харесва, няма вкус. На този принцип съм аз. Изградих си навик през годините, особено последните 3-4 години, всяка сутрин след като стана 7 часа, 7:30, правя гимнастика. Това е нещо, което си го изградих като навик, независимо дали предишния ден съм бил на купон, на работа, здрав, болен, дори COVID да го изкарах, 2 дена бях на легло, ама на 3-ти ден вече правя гимнастика. 5, 10, 15, 20 минути, това ми събужда. Аз не пия кафе, обаче гимнастиката е моето кафе всъщност. И това всъщност ме поддържа да съм в добра форма. Все още мога да бия на канадска сина ми и някои други младежи, пък на лицеви още не мога. Във фирмата си още няма човек, който да ме бие на лицеви опори. Колкото и нескромно да звучи.
Така че физическото състояние е много важно, защото няма как човек да бъде успешен, ако е в лоша физическа форма. След което отивам в офиса, гледаме задачите, правя оперативки, работни срещи, разговори, общо взето в това е моята работа. И вечер, като се прибера така с желание, да седна да видя жена ми. За съжаление, децата ми вече не живеят с нас, вече пораснаха, което естествено малко така ми е тъжно за това, но пък виждаме, говорим, чета пак и общо взето това е. За съжаление, хобитата в момента, всъщност на мен хобито ми е работата в момента, бизнеса ми е хоби, което не е най-правилното. Опитвам се да се науча да карам кайтсърф, от вече стана 3 години, но за съжаление вятъра си още не мога да хвана вятъра, но тази година съм си поставил за цел, че ще отида да се науча на кайтсърф. Периодично през година си пускаме едно предизвикателство да научим някоя хореография, като имаме с жена ми хореография танго и там обираме овациите, където отидем на някои официални мероприятия. Да, COVID безспорно ни промени някои от навиците, но пак гледам положително на нещата. Да, не мога да правя, не може да ходим на купони, ще чета нещо друго, ще развивам бизнеса, ще правя нещо друго. Като излезе нова възможност, хващам я и продължавам. Моят съвет към младите хора е: открийте себе си и забавлявайки се, постигайте целите си. Аз се наслаждавам на пътя. На мен ми харесва процеса и пътя, по който вървя.